Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Земя на таланти е една рубрика на Българското национално радио, съвместна с Музикаутор. При нас днес Гергана Добрева и Светослав Колев от дует Шаша, за да ни представят песента Влакът. Аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева. Здравейте. Здравейте и добре дошли. Здравейте, много ни е приятно. Благодаря ви за поканата. Преди да стигнем до тази песен, да ни разкажете за нея, нека да научим този път, който ви извървяхте. Като дует ви съществувате от 2009 година насам. 2009 година, както се оказва през 2021, е едно много отдалечено така в живота време вече, нали? Много промени от тогава, но ето това е свързано и с идеята за създаването на тази песен. Влакът, това е пътуването през живота, в който влак сме всички ние. Да. Разбрахме, че влакът е само едно от трите заглавия, които са обединени в един цикъл, който пък присъства във вашия четвърти съвсем нов албум. Който също се казва Влакът. Значи Влакът се оказа крайъгълния камък на албума. А иначе трилогията, в която участва песента, е така за пътешествието през живота в стил Бохемски блуз. Вътре има още две заглавия, Обувките на скитника и Стар кожух, като Влакът, съответно е в центъра на трилогията. За тези песни нямам какво толкова да разкажа, много е хубаво да ги чуете и сигурно ще имате тази възможност съвсем скоро. Гергана като автор на текстовете, основно в група Шаша, но иначе вие като дует, как създавате музиката? Идва някаква идея и си събираме и я правиме моментално. Общо взето, ние не правиме такива репетиции, които са все едно си в някакъв офис за чиновническа работа. Когато дойде някаква идея, аз се споделям, започваме да свириме, установяваме някаква тоналност, както на нея е удобно, и след това за нула време получаваме текст и то е доста адекватен според музиката, която правиме, което е уникално, защото тя в много случаи е писала текстове точно един час след като е измислена песента. Един час преди да е измислена песента. Всъщност това си ни е схемата на работа. Ние много време сме свирили на живо, смисъл и много че и сме се сработили по този начин, че ние не правим репетиции извън живите си участия, може да се каже. Но в един момент, когато дойдоха тези странни времена с този локдаун, който беше най-сериозен началото на 2020 година, когато започна и така създаването на по-голямата част от нашия албум, който в момента трябва да издадем, започнахме да работим по още по-ограничен начин, което беше разговори по телефона. И чрез разговори по телефона, така свирене на китара по телефона, кратки записи през Viber, ние създадохме доста парчета и в рамките на 2 месеца, в които ние въобще не се бяхме виждали, въпреки че сме сравнително съседи, което е най-дългия период в живота ни, в който откакто се познаваме, не се бяхме виждали. Мисля, че се бяхме разминали, не се бяхме познали след това. Аз не ходих и до магазина тогава, но това бяха други времена. Слава Богу, сега са различни. Та, в крайна сметка бяхме записали през Viber едно парче така, което дори пуснахме в YouTube тогава за забавление на хората, защото беше доста неприятно като усещане време. Но ето се оказа, че ние дори без да се виждаме, можем сега вече остава без да се чуваме. Да. Нали? Което но, също вярваме. Това усещането за блуз и рок е вашето амплоа. Това е вашето усещане. И вие сте насочили или сирите си към тези два стила. Така ли е? Или? Не, има и латино, има и джаз и парчета. Има и кънтри. И кънтри има, да. Да. А и още други стилове, но специално в този албум Влакът са тези, нали, конкретно. Има акустично звучене, така има уестърн елемент и джипси джаз в същото време. Изобщо влече ви към музиката на живота, музиката, която ни прави живи.
Ами определено сме, може би това е ретро, а може би е съвсем модерно и ново, защото гледам, че се възражда тази акустичната музика, нали. Също в блус и в кантри музиката също има така възраждане. Като гледаме изпълнители като Майли Сайрас или дори Лейди Гага, нещата отиват натам. Ние винаги сме обичали този тип музика, която се свири на китари и може да се предаде по този начин. Обичаме съответно, когато сме имали възможност да е така в пълен състав, като електрически бенд, но и в акустичен се справяме чудесно и това е начина, по който ние се изразяваме през последните години предимно. И плюс това има разнообразие в това, което правим, което не ни доскучава. Нали? Не сме така едностилни. Защото някой път на човек му мръзва. Аз съм свирал в всякакви типове групи, където когато посвириш вече 2 години едно и също, ти писва. Така че се разнообразяваме по всякакъв начин. Нямаме спирка. Дори да стигаме до крайности, за това сме Ша-Ша, за да сме свободни. Добре, че Гергана спомена Ша-Ша. Откъде всъщност идва това? Какво е Ша-Ша? Ку-ку! Простичко. Ти имаше някакви други обяснения. Еми Шарен Шантъв, да. Нали Шашев. Какво бяха? Котки ли бяха? Аха, да. И в новия албум имаме песен Музикант Котка не храни, която също е един от хитовете на албума. Ето цвъри дори може да се види, той е удран от котки. Цели, аз имам 2 котки, да. Много обичам котки. Ами музикант винаги, нали, никога не е хранил котка. Но явно ги прехранвам, да. Защото днеска така като ги видях, доста са понатъжали. Ей, дори в тези времена. В най-далечното минало имате епизодични участия с много български музиканти, и то доста известни, сега да ни ги споменаваме. Особено Цвъри. Да, да, особено да. Той. Не само български, и световни и чужди имена. Извън вашия дует, възнамерявате ли да работите с много наши музиканти, които сега са актуални в поп и рок сцената? И ми го одобриме. Възнамеряваме, разбира се. Всяко едно такова предизвикателство е добре дошло. Да, да, няма проблем. Все пак ние сме доста сработена група и нали, все пак с други хора трябва малко да се потрудиме повече, защото ние така си свириме много добре, без дори да само с поглед и се разбираме. Вече бих искал да има повече музиканти. Това е въпрос все пак и на финанси, на заетост. На другите аз имам много приятели, които бих могъл да поканя, както Еко, Стоянен Кулов със свирил, нали. Други, но това е вече, нали, по-сложен проект. Всеки има някаква работа. И аз също съм отворена към колаборации, но ще видим кога ще дойде времето и на този проект. Нали? Може би един албум с колаборации би било чудесно, за да, така, да направим нещо съвместно с други хора от блус, рок, джаз сцената. Би било интересно, но ето давате ни добра идея за това. Влакът е заглавие не само на песента, която представяме днес, но и на целия ви четвърти албум. Какво друго включва той? Е, той си е Шашев. Съответно, вътре половината от песните са много философски, малко мрачни, заради времето, в което е записан албумът 2020 година. Нали, нямаше как равносметката, всичко това, което осмислихме, докато останахме на едно място. А други песни има, които пък са така избиват в другата крайност, нали, на една такава веселба, фриволност. Още взето някаква циклофрения. Циклофрения, да, която също е част от нещата, нали, от цялостното настроение на 2020, но има песни, които ние не бяхме записали до този момент, като песента Скандал, Слънце в Манисто, които бяха така от предишния ни живот. Но в крайна сметка много добре се обединиха, защото влакът е така място, в което може всеки да пътува, независимо от настроение, диагноза. Циклофрения, да, или не. Да, вътре може да се съберат всеки олигофрени, примерно, както нашите парчета са така събрани. Такава нещо. Ами да се качим тогава в влакът, заедно с слушателите на Българското национално радио, да послушаме вашата музика и да ви очакваме в най-скоро време тук с новите ви проекти. Благодаря ви много. Заповядайте във влака. Добре сте дошли. Гергана Добрева и Светослав Колев от Ша-Ша и тяхната песен Влакът. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.
дам дам там да дам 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 в тъмното купе с ритъма сърце в стария вагон. Черен дявол кара влака, а да никого не чака. Попа влачи своя куфър с увехтял живот. Тук прозореца заяжда, някаква леля си дояжда. Две мадами са кикотят, сякаш снасят те. Я къде по дъжда летят дървета, покриви и коли. Там да дам дам дам, там да дам дам дам, в тъмното купе с ритъм на сърце в стария вагон. Господинът с часовник беше някога любовник, но кондукторката мина, влизаме в тунел. Беден грешник се разплака, влака носи ни в мрака и се скри в една туалетна да запали вас. Някъде в нощта блестят крачета, сънища и мечти. Там да дам дам дам, там да дам дам дам, в тъмното купе с ритъм на сърце в стария вагон. С ритъм на сърце в стария вагон.